Здравейте и добре дошли в канала Хапка Здраве. В предишното видео разгледахме фундаменталният въпрос защо трябва да се храним правилно, а днес ще разгледаме какво всъщност означава това. В интернет можем да намерим тонова информация по темата, която включва различни диети, съвети и мнения, но по мое наблюдение това повече ни обърква, отколкото ни помага. Затова днес ще разгледаме някои основни принципи, които определят един хранителен режим като правилен, които са приложими за повечето от нас и можем да включим в ежедневието си още днес. Нека си представим как функционира един автомобил. За да се движи, той има нужда от гориво, а за да функционира правилно и без проблеми, от значение е качеството на това гориво. Можем да кажем, че тялото ни е като този автомобил. Той има нужда от енергия, за да функционира, а тази енергия ние набавяме чрез храната. Качеството на храната пък определя дали ще функционираме без проблеми или ще срещнем здравословни повреди. Най-общо можем да отличим следните принципи, които пряко се отнасят към определението за правилно хранене и смятам, че всеки един от нас е напълно способен да приложи в ежедневието си. На първо място това е разнообразието. Тоест, колкото по-разнообразно се храним, толкова повече хранителни вещества получаваме чрез храната си. Включването на разнообразни храни от различни видове хранителни групи ни осигурява широк спектър от витамини, минерали, фибри, мазнини, белтъчини и въглехидрати, които имат съществено значение за множество телесни функции. Като номер 2 бих искал да поставя контролът върху количеството. Една известна поговорка гласи: дозата прави отровата. Тоест, дори да съставим един хранителен режим, който е разнообразен и богат на различни видове хранителни вещества, от важно значение е това какво количество от тези храни приемаме. Когато прекаляваме и поемаме повече енергия от тази, която изразходваме, ние започваме да покачваме килограми, да трупаме мазнини, което пък от своя страна може да доведе до здравословни проблеми. На трето място бих искал да сложа баланса между приема на макронутриенти. Най-общо можем да кажем, че макронутриентите са протеините или белтъчините, въглехидратите и мазнините. Като всеки от тях има различни функции в нашето тяло и балансираният им прием е от голямо значение за нас. В следващите видеа ще се спрем по-подробно на всеки един от тези макронутриенти. Като номер 4 бих искал да сложа ограничаване на преработените храни. Какво представляват преработените храни? Това са храни, преминали интензивна термична, химична или механична обработка, като обикновено те са асоциирани с високо съдържание на сол, захар и нездравословни мазнини. На пето място бих искал да сложа консумацията на достатъчно количество вода. Тялото ни се състои от 60% вода. Тя е изключително важна за много процеси, които протичат ежедневно в организма. Количеството, което приемаме, може да зависи от фактори като възрастта ни, начина ни на живот, климата, в който живеем, както и наличието на заболявания. Едно общо прието правило е един минимум от 8 чаши на ден, като спрямо нашата физическа активност и други фактори може да варира. Това са някои от най-важните елементи, които можем да кажем, че се включват в понятието правилно хранене. Както за много други неща, няма универсална формула, която да важи за всеки един човек. Количеството, видовете храни, които биха ни осигурили оптимално здравословно състояние, са различни при различните хора и са пряко свързани с начина ни на живот. С това приключваме днешното видео. Надявам се то да е било интересно и полезно за вас, както и да ви е накарало да се замислите за вашите собствени хранителни навици, както и промените, които бихте могли да направите върху тях.